Здравейте! Аз съм Тихомир Дулев и съм носител на 2 награди от конкурсите на Jameson Dunn in 60 Seconds. Призовавам всички мои приятели, познати и роднини да заснемат свой филм за следващия конкурс. За 60 секунди могат да се случат много неща. Аз вече бях в Матрицата, в Роки, също и в Боговете сигурно са поодели, както и в Skyfall. Искам да призова Георги Дулев, Григор Асенов и Данаил Найденов да заснемат свой филм и остатъка от тази бутилка ще бъде тяхна. За 60 секунди могат да се случат много неща. Аз, например, мога да се напия.